Скъпи приятели, бих искала да ви поздравя за инициативата и желанието да работите заедно за създаването на Национален младежки съвет. Вие всички сте новото поколение на България и сега, когато обединявате усилията си, съм сигурна, че резултатите ще бъдат още по-впечатляващи. Като представители на младежки организации, вие сте бъдещите лидери на България и Европа. Вие сте в основата на бъдещото ни общество и степента на вашата активност в обществената дейност на България допринася много за развитието на страната ни. Чрез вашите организации вие доказвате, че бъдещите лидери са дръзки, можещи и изпълнени с желание и идеи. Чрез създаването на този Национален младежки съвет ви желая да не бъдете само активни, а да направите и допълнителна стъпка, да бъдете проактивни. Нека този съвет да създава лидерите и да бъде образец за следващите поколения. Интересувайте се от политиката и бъдете отговорни към бъдещето на България. Чрез вашата работа вие определяте посоката към една по-лесна, адекватна и навременна връзка между институциите и младите хора. Вие следите политиката, която аз и моите колеги определяме сега, но ние сме още по-заинтересовани от идеите, които вие възнамерявате да отстоявате в бъдеще. В момента Европейският съюз е насочил усилията си към изпълнението на целите на Лисабонската стратегия, която цели да превърне европейското общество в водещо в сферата на науката и образованието. Затова и ние, депутатите от Европейския парламент, насърчаваме младите хора да бъдат активни в различните възможности, които Европа предоставя чрез политиката си за младежта. Чрез различните програми и политики, които Европейския парламент и комисия прилагат, ние се стремим да осигурим най-добрата среда за младите хора да покажат своя потенциал и да се реализират. Ние целим да разширим всички форми на образование, както формални, така и неформални, към младите хора. Вярвам, че предоставянето на възможности за всички млади хора на Европа за по-добро бъдеще е в основата на едно здраво функциониращо и активно европейско общество. Посланието ми към вас е: работете заедно в екип, създавайте идеи и ги превръщайте в реалност. Имате моята пълна подкрепа в това ново начинание и се надявам, че скоро ще мога да обсъдя заедно с вас първите проекти на Националния младежки съвет. Желая ви ползотворна и успешна работа. На добър